Давай. Няма. Давай. Няма. Нико. Има. Трябваше да те оближа. Я покажи на батко ти как се целуват големите. Нещо. Я покажи. Е, се оближа. Не. Еми, Лесбо. само лезваш само. Само А харесва момчета. виж, поне сега. Ти си бисексуална. Само ти харесва момичета. Ще да харесаш. Всичко да всичко. Как можа, ама лижеше? Ти си кадина станала, тя ама лижи на Спирай, стига си я!